Тази седмица в предаването Агрополитики акцентите са зелените амбиции на Брюксел и в каква посока трябва да се върви за овладяване на кризата в агросектора. Събеседник на Анета Божидарова е Марио Милушев от Генерална дирекция Земеделие и развитие на селските райони на Европейската комисия. Цялото предаване гледайте в петък от 19 часа. Сега чуйте отказ. Знаете, че имаше диалог по време на протестите между председателката на Европейската комисия, холандския и белгийския премиери с фермери. И там беше обещано, че освен първия пакет, който беше направен и който е в ход, ще има и втори пакет. Този втори пакет е предимно с мерки, които са за опростяване да се направи по-лесен живота, по-лесна работата на земеделските производители. Не мога да ви кажа детайли, тъй като в момента работиме, но сега, заедно с Белгийско председателство, консултираме държавите членки какво те виждат, че може да се направи за фермерите. Ние консултираме всички браншови и неправителствени организации на европейско равнище. На 26 февруари има съвет, на който този въпрос ще бъде обсъден и предполагам, че ще дойдем с резултати, които са задоволителни за фермерите.